И сега екшен в Банкя. Вижте как накратко го описва Румен Баков. Семейство с дете в колата обикаля с мръсна газ из квартал на града и го превръща в луна парк с блъскащи се колички. Първата им жертва е автомобил на техни съседи. След секунди успяват да оцелят и оградата на други комшии, които се опитват да препречат пъти им. След около половин час развилнелите се съпрузи акостират до довара, в който се блъскат в началото на екшена и се барикатират в колата, а съседите се опитват да ги изкарат навън. Кулминацията настъпва, когато идва полицията. От местното РПУ изясняват обстоятелствата. Сега към Румен Бахов, който е с очевидци и потърпевши от целия този екшен. Добро утро. Здравейте на кръстовището на Христо Ботев и Беласица в Банкя. Госпожо Юсия, здравейте. Здравейте. Страшен екшен тук. О, да, беше. Правят десен завой, защото живеят там на гъла на тази улица, удрят нашата кола. Къде е ударена вашата кола, се приближим само да видим. Те идват от тук, доколкото разбирам, и това, което виждам на клипа, и я удрят. Точно така, удрят я в дясно, в задната броня и калника, като за момента само това са външните щети, които виждаме. Оттам дават назад, за да се опитат да избягат и да се качат по баира, но явно в не може не да шофира. Там среща с кого имат? С вас ли имат среща там? Първо имат среща с сина ми, който излиза на улицата, приканва ги да спрат. И те не спират с мръсна газ. И като виждам, че не спират, аз тръгвам, излизам от вратата и аз ги приканвам да спрат и бях по средата. Как ги приканвате? Махам с ръка. Излизате пред колата? Излизам пред колата. На половината път съм. И след това с мръсна газ и завиват наляво и си отидоха, избягаха. Вие ли подадохте сигнал в полицията? Какво казахте? Еми, че са ударили колата на брат ми и чакаме да дойдат. Казах, че удариха, избягаха, бяха двама. Нали, момче и момиче видях. Кога дойде полицията? Може би след 3 часа и половина някъде там. А къде бяха съседите ви с колата през това време? Съседите, те се бяха избягали, бяха се прибрали. И аз почнах да обикалям тук из Банкя и да питам хората дали са ме позната тази кола. И така ги намерих. Те, беше ми много позната колата и затова ги намерих. И после какво е продължението от там нататък? Ами продължението е, обадихме се на децата, на собствениците на колата, дойдоха, отидоха да ги приканват да излязат, защото след все пак сме ги открили. И те обаче се криха с продължение на часове. Познати на майка ми, които се свързаха с мене, дойдоха и казаха, че принципно те не могат да ги изкарат, защото ако ги изкарат, нали, трябва да ги набият, даже дето се вика. Дадоха телефон на майката, като майката се свърза с мъжа ми, говориха по телефона и след 2 часа чакане пред тяхната къща, накрая майката благоволи, нали, да говори с него и да го накара той да слезне. Оттам момчето, като слезна, беше абсолютно неадекватен, миришеше на алкохол, беше изобщо облечен. Все едно, нали, не слиза да говори, нали, с чужди хора. Започна, нали, да се обяснява как тя жена му го била накарала да даде колата, защото била много властна. Един вид щял да му се сърди 3 дена, ако ни даде и така нататък. Те били си карали курсовете. Оттам аз ги попитах, дете имаше ли в колата? Те казаха да. Той. При което питам, имаше ли столче това дете? Не. Детето беше ли вързано с колан? Той казва не. Всичко това си е по негови думи пред съответно всички хора, които чакаме отпред. Аз му казах, че това за мен изобщо няма как да останат така нещата при положение, че да присъства дете и че ще се сезирам, нали, социалните. Дойдоха катеджиите съответно. Аз говорих с него да се смени с момичето. Нали, вече да кажем, той е дал показания. Да се смени с момичето, да си пази детето и да даде и тя показания. Не могло, защото детето може само тя да го успокои. Той няма как, ако тя се събуди, да я успокои. И при което, нали, не пожела. Аз не го приемам за нормално да ме търси полиция, да е пред вкъщи и аз да не слезна и да се направя на ударена, нали, в този случай. Някакси не върна. Вие познавате ли тези? Не, не ги познавам. Познавам техните съседи. Излезнаха и другите им съседи, понеже тя е 3-етажна къща с различни семейства. И те са оцелили точно бетонната част на оградата. Пораженията са по тяхната кола и може би оплаха за момичето, като се надявам повече на всеки, че да кара кола. Вие какво бихте искали да кажете на вашите съседи? Ами да са по-отговорни. Да са отговорни към детето и към тях. Все пак, деца играят на улицата, лято е. За пръв път ли имате среща с тези хора? Аз не съм ги виждала. Честно да ви кажа, аз не съм ги виждала до сега. Аз живеем вече 15 години в Банкя. Не сме ги виждали. Но... И как така пък решихте да им се изпречите на пътя? Ами след като видях ударената кола, как да не се изпреча на пътя? То беше много силен звук.
Тя отдолу идва с мръсна газ, завива наляво, не може да вземе завой, удря се в колата и пак с мръсна газ дава назад и се удря в оградата. Колата е без застраховка и без преглед. Като цяло нито колата трябва на пътя, нито те трябва да са в кола на пътя. А вие откъде знаете, че е без застраховка и без преглед? Ами той си каза всичко, само катаджиите ни казаха, че колата няма застраховка и преглед и потвърди, че те нямат книжки. Кой го потвърди? Катаджиите, които дойдоха в случая. Това, което разбрахме от момчето, е, че те са искали да си да отидат до магазина да си купят нещо, качили са се в колата, слезнали са до магазина, като имаме и записи от магазина, закупили са си съответно алкохол и някои други неща, качват се в колата и се връщат. Де факто, те без книжки и без нищо се качват да си купат алкохол и се прибират вкъщи. И това трябва да се случи необезпокоявано, понеже тук патрули, нали, не стоят по цял ден да обикалят улиците. Това документирано ли е с протокол от полицията? Не. Те написаха само това, което се е случило тук и съответно, че са напуснали нищичко такова. Ние казахме, че и той е карал, но ние реално лично не сме го видяли да кара, затова може би нищо не може да се направи по случая. И от тук нататък? От тук нататък и ми надявам се да се свърши някаква работа най-сетне вече, понеже те го казаха, тук играт непрекъсно деца, лято е, може да ще да стане нещо много по-сериозно. Нали? Колата си е кола, нали? Кола Марина ще се оправи всичко. Не знам, за нататък се надявам да не се случат такива работи тук. И все пак да са по-отговорни към тяхното дете. Дете, което е на година. Полицията дойде, казаха, че нищо не могат да направят по въпроса. Защо? Ми, не могат. Те просто след 10 часа не могат да влязат в тях, нали, да превикат момичето. Дано повече на кръстовището на Ботев и била се в банка да няма подобни екшен. Изобщо... Не само? Не само тук. Никъде да няма такива екшен. Благодаря на Румен Бахов. Ще продължим с една зловеща атака в